И така, още от изявлението на Корнелия Нинова в новините, Максим Бехар, доцент Александър Христов са тук при мен, PR експерти. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добро утро. Фалшив служебен кабинет ли имаме в момента, ако трябва да взема от думите на госпожа Нинова и да ви задам първия въпрос? Нямаме кабинет, всъщност. Фалшив или реален, нямаме кабинет. Имаме нещо сътворено от целият този мишмаш от новата конституция, мислено, недомислено. И според мен няма да завърши никак добре в чисто политически план цялата тази какафония, защото в момента никой не знае какво прави, дали е на Борисов, дали е на Певски, дали продължаваме промяната, има някакъв пръст, дали Главчев, кой е Главчев, какво прави. Но трябва да живеем с това. Имаме огромна политическа криза, която се задълбочава с всеки изминал ден. Сигналите за това подават абсолютно всички политически сили. А на всичкото отгоре, дори в изказването на Корнелия Нинова, се разбра, че всъщност всяка от политическите сили, дори които не участват в политиката в момента, търсят начини как да задълбочат още повече политическата криза. Мисля, че както по време на пандемията се самоуспокоявахме, че това било седенето вкъщи, било новото нормално, може би към момента трябва да започнем да се самоуспокояваме, че перманентната политическа криза, нерешима към момента, е нещо, с което ще живеем в следващите не само 2 месеца, ами може би доста повече. Сега, Борисов говори сутринта, цитирам от сайта ни заглавието, Борисов 2. Абсолютно съвпадение искането на Главчев, Митов да оглави външно министерство. И тук задавам въпроса, понеже буквално след няколко часа се случи това предложение на Главчев, Митов да оглави външно министерство, след критиката на Борисов по министъра на външните работи Стефан Димитров. Комуникационна грешка или умишлена демонстрация, или нещо трето е за вас това? По-скоро второто, умишлена демонстрация. Между другото, Даниил Митов е един много опитен дипломат. Работил съм с него. Той скара 2 години и половина доста успешни в Министерството на външните работи. И е абсолютно окей да има опитен дипломат. Знаете, първото предложение, мисля, че дори го коментирахме тук, беше леко комично. Второто предложение беше вероятно от немай къде. Не може да бъде съвпадение, разбира се. Самия факт, че така Борисов атакува тогавашния, пък още и сегашния все още министър на външните работи и няколко часа по-късно дойде предложението за Митов, не е съвпадение. Явно ГЕРБ искат демонстративно да покажат, че дърпат конците в служебното правителство и че все още имат думата. Да не кажа да са на власт или да управляват, но имат думата в това кой какво прави. И това в известен смисъл е победа на ГЕРБ за последните 2-3 години, когато те не бяха на власт. Сега вече се виждаме, че се връщат на бял кон. От друга страна е очевидна загуба за Продължаваме промяната, които не можаха да си довършат това, което бяха започнали. Кой е виновен? Това е друга тема. Защо не успяха да го довършат? Това е друга тема. Обаче не се случи. С изключение на Шенген, половин Шенген, 1/2, което все пак е някакъв успех, нищо друго не беше свършено. Образа на България, никой не се поинтересува от него в чужбина, никой не го пипна, никой не направи нищо. Инфлацията, колкото и да си говорим, че е 3%, че е 5%, живота в България поскъпва неимоверно много и всички това го чувстваме, най-вече нашите зрители и всички, разбира се. И това е следствие на погрешно водена икономическа политика. Това е очевадно. Доцент Христов? Комуникационните грешки са в една такава криза са ужасно много. Разбира се, те биват комбинирани, както стана въпрос тук, с демонстрация на сила, с демонстрация на възможности за влияние, която всяка от политическите сили, разбира се, най-много ГЕРБ се опитва да прави, защото вече всички са в режим на предизборна кампания. Това е начин както да контролират властта в момента, така и да си осигурят позитиви. Но като казвам, комуникационните грешки са ужасно много. Те са толкова много, че ние не спираме да забелязваме дребните дори. Не, че не ги забелязваме, но някак си стана ясно мимоходом, че въпросният предишен министър, той мисля, че още е съществуващ, не си е вдигал телефона. Ако говорим за комуникация и за грешка, то това е чудовищно.
привид, на вид изключително дребно, но това е в тази ситуация, в тази международна среда, това е чудовищно. И дори само заради това, всеки министър, който не си дига телефона, трябва да си отиде, независимо от това дали е искане от Бойко Борисов, от Пеевски, от папата или от който да било друг. Имаме обаче още една рокада и тя е на земеделския министър. Като мотивите, зачетох малко по-рано, са несправяне с работата през законодателните промени и недоволството в аграрния сектор. Говоря за поисканата смяна на Кирил Вътев. И тук питам аз за една седмица, при положение, че Кирил Вътев беше министър последните 9 месеца, може ли да се приемат за резонни такива аргументи с несправяне с работата? Не забравяйте, че сме в предизборна ситуация. Не забравяйте, че предстоят избори. И това, което ГЕРБ казва, чрез Бойко Борисов и чрез още няколко души, но главно чрез Бойко Борисов, това е, аз диктувам условията, аз командвам парада, аз казвам, че искам да се смени този или онзи министър, така че да знаете, силата е в мен, което пък му носи позитиви в гласуването. Защото всяка една политическа сила, която покаже, така, кажем, лидерски умения или покаже, че може да диктува нещата, без съмнение печели по точки. Аз очаквам да това нещо се случи с други министри и по други поводи. Много бързо се случва. Много скоро стане този процес. 2 седмици и вече имаме желание за 2 рокади. Това е от функция от политическата криза, за която стана въпрос. Когато сме в такава ситуация, първо има изключително неустойчивост, както в поведението на хората във властта и в стоенето им във властта, така и в комуникацията. Това са едни от най-важните признаци на политическата криза. Бързо си сменят мнението политиците, бързо стават заменени с други министри. Ние помним такива ситуации, такава среда в началото на 90-те, където много бързо се въртяха и правителства, и министри. В следващ един период, от, може би от 2001 или от 99-та до 2013-та, може би, виждаме едно доста дълго стоене на министри на едно и също място. Някаква устойчивост, някаква стабилност. Сега това не го виждаме. Така че е абсолютно нормално. Може да видим и още смени на министри, и не само 7 дни да стоят, ами и 3 дни да стоят. Нищо чудно. Добре, то служебният кабинет ще си пребивава тук до изборите. След тях обаче идва интересното и от чисто комуникационна гледна точка, на база на неформалната вече предизборна кампания, която тече, ще минем и през формалната такава. Виждаме обострените взаимоотношения между доскорошните непартньори в сглобката. След изборите прогнозирате ли, че тези пак дебели червени отграничителни линии между двете страни, визирам ГЕРБ, СДС, ДПС също и ППДБ, на практика ще бъдат преодолими след резултатите от вота и пак ще ги видим същите тези хора на масата на преговорите? Всичко е възможно, обаче в съвсем друго съотношение на силите. Сега виждаме, че ГЕРБ е много по-настъпателен. Това, което виждаме при Продължаваме промяната, Демократична България, тези хора, които са от другата страна и бяха част от така наречената изкуствена сглобка, те са в тотално отстъпление. Чисто комуникационно. Нямам представа как се движат от към позиции във властта. Обаче, чисто комуникационно, те са в един перманентен оправдателен режим, което ги поставя в много неизгодна позиция. Този водевил с главния секретар на МВР, пък подава оставка, пък се отказва, пък след това го уволняват, пък днеска сутринта чувам този друг водевил с шефа на здравната каса, който подава оставка, пък след това си оттегля оставката, ама те му вкарват точка в... Тоест всичко това говори за доста неясна представа какво трябва да направят лидерите на Продължаваме промяната. От друга страна, както виждате, ГЕРБ започва да настъпва чрез Бойко Борисов вече. Не виждаме нито Деница Сачева, нито хората край нея да се изявяват. Тук вече лидера започва да диктува правилата. И не изключвам, разбира се, пак да се съберат, пак да им дадат на някой нещо, да направят правителство, но ми се струва, поне на този етап, днес, в днешната ситуация, че ГЕРБ ще има доста по-голямо предимство. По всичко личи, че това ще бъде така.
Но по отношение на скандалите между партньорите, дали ще могат да се, как ще продължат, дали ще се възпроизведат в нова сглобка. Вижте, ние така или иначе започнахме да възприемаме ППДБ и ГЕРБ в сглобката като едно постоянно каращо се семейство. Те са семейство, но съседите ги слушат непрекъснато за какви скандали тъкат между тях. Сега са в развод и скандалите продължават. Но ние след като знаем, че е имало такива отношения, някакси нормално възприеме, че те продължават да... Въпросът е, ако се стигне до, как се казва, до повторен брак, да. Това е абсолютно вярно, че вече зависи всеки един от тези двамата или от тези две политически сили, от тези две коалиции, с каква нова сила ще влезе в това. Така че абсолютно всичко е възможно, но при едно преразпределение на силите и при възможности за натиск, за допълнителни постове, позиции, за някакви допълнителни позитиви, различни от тези, които бяха към момента. Видяхме тези 9 месеца. Имаше моменти, в които привидно така, напрежението беше минимизирано, други моменти, в които то ескалираше. Въпросът ми е, възможна ли е хипотезата, сценария, в който влизаме в спирала от избори след тези, които ни очакват в началото на месец юни 2-1. Това е най-възможният сценарий на практика. Знаете ли, като върна лентата 9 месеца или 10 месеца назад, все още не мога да си обясня как е възможно интелигентни хора като Николай Денков и Мария Габриел, и тук сме си говорили в това студио на тази тема, какво чудо изведнъж се появи, хора, които говорят спокойно, интелигентно, разбираемо, как е възможно те да изпуснат нещата до такава степен, че да не се състои така наречената ротация и да се появи този нов хаос. Вероятно, почвам да си мисля, че наистина Бойко Борисов си е научил урока за тия 20 години, ама много добре го е научил. Тъй като не е възможно държавата от толкова някакси като че ли подредено развитие и подредено управление изведнъж да изпадне в такъв колапс. Защото това е наистина политически колапс в момента, такъв какъвто ние не сме преживявали през последните 30-ти на години, не сме запознати, не знам какво ще се случи. Аз само мога да прогнозирам, че ГЕРБ ще имат по-силни позиции, защото знаят как да играе тази игра. И ако продължаваме промяната, не се вземе в ръце и не започна да комуникираме малко по-адекватно и малко по-лидерски, нищо чудно Възраждане да се появят като втора политическа сила и тогава така наречената сглобка ще бъде, да не кажа по-трудна, тя ще бъде невъзможна. Доцент Христо, финалните ви думи от вас? Това по повод Денков и Габриел, гласове на разума наистина, гласове на спокойствието в една такава сглобка, за зла беда в подобни, така да го наречем, революционни ситуации, винаги радикалните гласове излизат напред. Може би това е причината, поради която тези хора изпуснаха контрола, не успяха да осъществят ротацията и всякакви такива неща. Предполагам, че в близките месеци това нещо, радикалните гласове да излизат напред, ще се засилва все повече или най-малкото ще остане на същото ниво. В една такава ситуация, в една такава среда с високо обществено напрежение, винаги тези, които говорят крайно радикално, независимо от това в коя посока, вижте дори Корнелия Нинова. Тя, не че е цвете за мирисане, но от време на време тя е доста по-обрана в риториката си. Усеща и пуска дори някакви такива крайности, включително и някакви достатъчно силни метафори. Ще ставаме свидетели поне 2 месеца на все по-крайни твърдения, които ще попиват все повече и повече в информационното пространство. И понеже става въпрос дали предстои спирал от избори, ние вече сме. Въпросът е кога ще излезем, ако може една нотка позитивизъм в този разговор. Благодаря ви много, господа, за този разговор, за този анализ. Отново ще ви поканим и ще има какво със сигурност през следващите седмици да обсъждаме. Тепърва ще видим и на изборите какво ще покажат резултатите и какво ще избере българския граждан. Всичко зависи от лидерите в момента. Която политическа сила извади добър лидер, който да говори разумно, на висок глас и да предлага конкретни решения, е
има предимство и то огромно. Да видим, да видим. Благодаря ви още веднъж. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме с останалите ни теми. Не са малко, така че останете с нас до 12.